Най-напред нарисувайте клетка с открита вратичка. Нарисувайте после нещо хубаво, нещо просто, нещо красиво, нещо полезно за птицата. После сложете картината срещу дърво, сред градина, в гора или в лес. Зад дървото се скрийте, без да продумате, без дори и да помръднете. Някога птицата идва веднага, но някога дълги години трябва да минат, докато посмее да дойде. Не губете надежда, очаквайте, чакайте, ако трябва години. Бързият или бавният полет на птицата няма никаква връзка с добрия успех на картината. А щом птицата дойде, ако посмее да дойде, пазете най-пълно мълчание. Чакайте, докато се вмъкне в клетката. И когато е влязла, затворете леко вратичката с четка. После изтрийте една подир друга всички решетки, но внимавайте да не изтриете нито едно от перата на птицата. Нарисувайте после портрет на дървото. Изберете за птицата най-красивия клон. Нарисувайте още зелени листа, ветрове, слънчев прах, насекоми, които свирукат в тревите под летния зной, и чакайте тя да запее. А ако тя не запее, това е лош знак. Знак, че е лоша картината. Ами ако запее, добре, значи можете да се подпишете. Изтръгнете тогава най-нежно едно от перата на птицата и в ъгъла на картината напишете своето име.